И здравейте хора, това е канала в Алекс Манчев. Ако ли къща, дайте палец нагоре, ако не къща, палец надолу, абонирайте се за канала на Лесни Геймър, ако ли си Алекс Манчев, гледайте видеото до края, абонирайте се, коментирайте и нека видеото започне, ще го правите което мога. 10 факта за любопитни факта за Прага. В Прага се намират най-големия комплекс в света. Строежът на Пражки род датира от 9 век, а като през вековете постепенно се разраства. Няма да успее всичкото му горе-долу. Разпростира се голяма територия от 18 век, като в него се намира царски дворец, пошитен катедрал, катедрал Света Вит, 3 църковни манастира, базилка, защитни кули, царски конишони и прекрасни градини. 2. В парижкия квартал Мала Страна срещу Френско посолство се намира стена с графити на Джон Ленън. След убийството на Петър през 1970 година някой нарисува под негов портрет на стената, въпреки че е единствен портрет, все още известна като стената на Джон Ленън, е покрита с негови цитати, образи и текстове в песните. 3. Квартал е бил пощаден от разруха през Втората световна война. Хитлер възнамерява да се отиде в Прага и иска да се върне Йосеф Хол в екзотичен музей на изчезналата раса. Но не му се получил поради разчитането, че по-късно загинал и умря. 4. Дори да не сте били в със сигурност сте чували за известния химически числовник значение Чиити Хан Скарион, който е един от съучаствалите в направата схвана часовник, бил ослепен от градските съветници, изгорещ тъпрът да не може да се създаде подобен час и друг град. Това човекопен часовник е изработен в село в Южна Корея. 5. Астрономическа часовник на всеки час на некато ранен градски часовник. Процес излиза включително и стати на 20-те поста и смъртта. Представлението завършва с колорирането на златния петел. Не мога да кажа. Пражки рисунок дава точна информация за неагонията, за виталните знаци, който представа за Вселената с Земята, представа за Вселената с Земята в центъри. Ако ви клипаха, ще дайте, ако не харесате, дайте пасна. Но абонирайте се за канала на Лесни Геймър, Алекс Манчев, гледайте видеоклипа до края, абонирайте се, както за този и за другите. И гледайте предишните това от мене.